Хайде, дай. Не са ли ние, веди, не? А? Не са ли ние? Само там май имаше бубунка. Имаше ли бубунка? Има легнал полицай, да. Записва ли? Да, пак може първа, втора става. Его се отваря червен. Види се. Пред има някакви хора, коли. Знам, да няма полицай сам. Дай. Има много близко легнал полицай. Има, да. Работи си АВС-а, бе? Да, тръгна. Ма добре са на пиня. И на звуци го вадиме. Да, добре, че. Е, тук мога да напрегнем надоле ся. Дай, хайде. Е, свети. Да снимам така. Да, можеш. Хайде. Е, така ще излеземе леко първа и всичката газ. Да. Айде, давай. Хайде. Първа бе. Че клипчето стара хубаво. Мали. Мали, някакви голфове тук на прибивания, момче. Много ги застигаме, диде. Много, да. Че изпадне полоската обаче. Дреме ти уя, ние вече се прибраме. Усещаш ли? Да. Али? Знаеш какво сега ще ти кажем? Къде мога да направиш един старт е там на десна. Е, тук на десна става за старт. Систо, що не ги връща така в такива обороти? Примерно, виж, че тя колата път се спира. Да, да. Тук ли беше? Ето тук, да, натам е перфектно за старт. Ма чекай да няма коли, защото там се скача. В смисъл има скокче на едно место. Чекам. Да, е да минат тия сополи. Става. Айде, айде. Е много пепел да яба. Дай обратен и пак. Не минай през това. Е, па да, то няма смисъл. Мали, момче, по-голи какво направихме? Снимай, какво направихме. Чекай да снимаме. Дай. Али, пустинна буря, момче. Срек са пустинната буря. Ето е пустинната буря, сега ще минеме пак. На Гюрунтия. Чекай кучетата лаят. Ей, стой, оня излезна, чекай малко. Много пепел, бе, диде. Абе, той Рекс много пепел, бе. Не, бе, изтропа мотора и пуши, бе. Изтропа мотора и пуши, момчета, щупи се Рекса. Чупи буталата между сегментите. Айде, дай сега, може. Има някакъв там. Кътна.
Работят, обръщат се. Нема, вие сесии нема такива работи. Има бе, работи бе. И що патна? Не знам, що патна. Нещо гръмна. Нещо стана в срив. Да, нещо гръмна. Чекай да спреме тук клипа.